Ето малко от нощен Вроцлав. В момента е 3:30 през нощта. Петък, също събота. Това ни е гледката от терасата. Площадче, младежи се разхождат. Тихичко, красиво. Това ни е балкона. Прозорец. Добро утро! Ние сме във Вроцлав, Полша. Сега ще ви разкажа свирената ни екскурзийка. Как пътуваме ние. Гледаме къде има евтини самолетни билети, къде не сме ходили и отиваме. В момента е 14 юни. Събота в 10 сутринта. Времето е чудесно, топличко. Една идея по-прохладно от България. Започваме с апартамента, който избрах. Ето тук, точно над статуята. Искаш ли да кажеш нещо? Търсим в момента картата за джуджетата. Ето там Знаете, има едно джудже. Ето първото джудже, което видяхме. Предполагам, всеки е чувал, че това е най-известното нещо, което може да се прави в Вроцлав, или играчето на джуджетата. Мисля, че ето там, в информационния център в зелено, ще може да си купим прословутата карта, която е първото задължително нещо да направите, когато сте тук с дете. Показах ви апартамента. Ето това е гледката от него. Страхотно. Снощи, когато пристигнахме, беше още по-красиво. Отиваме да купуваме карта и ще се видим. Само 2 минути по-късно приключението вече е на лице. Та срещу 12,50 лева с стикери. Има и една идея по-евтина, която се отбелязва с химикалка, но нашето дете... Мамо, тук ли го лепо? Да виж числата, кое джудже къде е. Тук ли го лепо? И подозирам, че ще бъде голям купон и забавление през цялото време. Тези търсене на джуджета и ходенето и забележителностите ще бъде по-поносимо за нас. След малко тръгваме към зоологическата градина, една от най-старите в Европа. Нашето дете лично не е виждало на живо жираф, кенгуру. Тук ще види. Вижте колко е красиво. Прилича на къщичките в Копенхаген. Продължаваме към зоологическата градина. Отиваме с Uber за около 20 полски злоти или 10 лева. До после. Само набързо да ви кажа преди зоологическата градина какво нещо е с тези джуджета. Грабването на вниманието. Вижте моето дете какъв магазин за бомбони изпусна. Заради джуджетата. Страхотно. Как са го измислили. Браво, поляците. Продължаваме видеото. Вече сме в зоологическата градина. Ето го, лъвчо. Как си ходи. Наблюдаваме го през едно стъкло. И на средата на хабитата му е сложена тази Тойота. Реклама ли е? Сигурно, не знаем. Хубава зоологическата градина. Изключиме много хора. Може би защото е събота. Топло време. Местните идват. Туристи. Входа малко скъпичък ми се вижда. 40 лева е на възрастен и 20 лева на дете. Но пък е приятно. Ще има сянка, соляни. Ще видим. Видяхме лъв. Отиваме да търсим жирафа. Ето, стигнахме до желаните жирафи. Колко са тук? 1, 2, 3, 4. Живеят заедно с зебрата. Доволна ли си, Кали? Да. Този жираф, той Еми тук не може да го погалим. Лично аз съм галяла жираф в зоологическата градина в Валенсия.
Там беше много по-близо до нас. Тук разстоянието не позволява да ги докоснем. Друго нещо, което ми прави впечатление, че надписите навсякъде масово си на полски, няма на английски и по-трудно може да се ориентира човек. Продължаваме нататък. Вижте сега дали не ми е яко в голямата жега. Ето ни Калина, Оян. Един водопад и долу познайте кой се къпе. Няколко хипопотама. Поговориха! Да. Хипопотамите. Е пълен. Ето и малко видео вътре, част от аквариума. Адски много хора. Ако може да дойдете, когато не е събота и неделя, за препоръчване, защото сега вместо риби ще гледаме туристи. Има акули, скат, голями водни костенурки, такива, които сме виждали в Шри-Ланка и Занзибар. Ако искате, може да видите видеята ни за там. Доста е топлото вътре и затова се движим по-бързо, да се вижда душно. Който не е виждал акула отблизо, вече видях. И ето е костенурката, хванах я. Наистина е много голяма. Готино зоологическа градина с аквариум. Както казах, цената на е една обща от 40 лева за възрастен. Съпоставено с други аквариуми, където сме били в Валенсия, Истанбул, Дубай, Малта. Направо си е ефтино тук. Ето една от най-красивите риби, в кавички, риба морена. Ужасна, грозна. Имахме много близка среща с няколко такива морени в Шри-Ланка. Ако ви е интересно да видите как ни изкараха акъла, може да гледате видеята ни за Шри-Ланка. Ето и малко морски риби, как се казва, lionfish. Много са интересни за гледане, не знам дали клипчето успява да пресъздаде. Ето тук е една по-отблизо, тъй като се отразява и в прозореца, но са много атрактивни. Lionfish. Hello! О, дойде да позира. Още съвсем малко ще ви позанимая с зоологическата градина и свършвам, обещавам, но вижте колко е интересно нещо за маймунките. Това е една къща, в която живеят. Ето тук са направили тунел хората, който е много дълъг и готин. Тази отива. И вижте чак докъде отива този тунел. Над езерото. Чак до една горичка. Там могат да си играят. После като им мръзне се прибират. Ето е нашата маймуна. Помаха и Калинке. Така. Свърши ни зоологическата градина днес и от половин час сме седнали да хапнем в центъра на Вроцлав. Часа е около 6:30 и погледнете какво става. Половин час, както сме тук, не са спрели да се движат хора до Бравунец.
Ето я Кали, много щастлива от детската градина. Боже, детската градина. Зоологическата градина. Много хубава, много голяма. Цял ден прекарахме там и дори не ми стигна. Не можехме да видим цялата зоологическа градина. Тя е по-голяма от блок. Да, много голяма. Краката ни заболяха. Не можахме да видим абсолютно всичко, затова ако сте с деца или пък дори не, препоръчваме да си отделите един ден за зоологическата градина. Сега заслужено седнахме да починем, да хапнем, да пинем. Поръчахме пица, беше много вкусна и гледайте какво става от хора. Да не галите животните и не се качвате на статуите, защото там пише, че е забранено, а на магарото няма, но пак не може. Продължаваме с видеото с атмосферата в събота вечер. Страхотно е, много ми харесва. Погледнете тук. Там е нашия апартамент, жълтата сграда. Тук има едно базарче. Даже доста голямо, направо си е базар с сувенири. Много красиво, цветя, украсено, хора усмихнати, щастливи. Не съм очаквала чак толкова много да ми хареса към момента. Има неща ръчно приготвени за хапване, за пиване, сувенири, билки, чай. Какво е това? Шашлик. Добре. Отзад как се вижда катедралата. Да, ето тук има един малък плаж. Също така направен. О, даже и тук, добре, че детето да ми каже. На центъра вижте хората как си направили плаж. Какво му трябва на човек? Продължението на другия плаж. Пясък, шезлонги. Много е хубаво. Много. Здравейте отново и от днес, 15 юни. Много е топло, дават го да бъде 30 градуса. Чудесно време оцелихме. С обичам горещините поне. Днес продължетата с пълна сила. Детето много се забавлява. А пък ние разглеждаме красотите на Вроцлав. Изключително съм впечатлена. Навсякъде, където погледнеш, ето. Много красиви сгради. Архитектурата има уникална. Освен това са допълнително изградени навсякъде пейки, цветя, пясъчници, изкуствени плажове, заведеница. Страхотно. Личи си, че има намеса и от държавата. Какво да ви кажа? Нещо смешно. Внимавайте как говорите, защото колкото и различни езици да звучат, български и полския, доста неща се разбират. Преди малко едно бебе ядеше мръсната си обувка, така като я смучеше като сочна пържола. И аз казах на Калоян, виж това дете как яде мръсната си обувка, при което майката се обърна и ме изгледа много лошо. Тоест ме разбра. Днес е неделя. В неделя почти нищо не работи. Почиват си хората. И къде ни доведе поредното джудже? В една изключително хладна сладоледа-джийница. Гледайте какво става вътре. Много хитро е измислено. Пълно е с хора с деца. Търсещи джуджетата. Там има пици. Така. И отиваме към тези прекрасни сладоледи. Много красиви. Така ли? Много щастлива. Искам сладолед. Всички искаме сладолед. Гледайте ли. Колко много. Поредица от сладоледи. Най-различни. Как да не си вземе човек?
И внимавайте, защото при нас някои хора не следват. Да. Не, видео. Видео е, давай. Сега ще пробваме сладоледите. Ето е сградата с моста на вещиците. Виждате ли го, е там горе. Сега ще се качим. Легендите твърдят, че жените, които били смятани за вещици, отгоре ги мятали. Височко е, топличко е. Сега ще видим колко време ще ни отнеме да се качим. И не може да ни е тъжно. Ето малко да се потопите от атмосферата при изкачването на кулата Мария Магдалена катедралата, да стигнем до моста на вещиците. Не знам дали се чува, има една такава зловеща музика. Писъци и светлини, които се сменят. Детето го е страх, честно казано. Доста. Стълбите не е нещо сложно за изкачване. Хладно е, сенчесто. Не е като стълбите, които изкачахме Лайън Рок, лъвската скала в Шри-Ланка. Ако искате да видите кофти изкачване на стълби, може да видите това наше видео в YouTube. Така, почти сме готови. За 5 минутки ги изкачихме тези стълби. Аха, ето нагоре. Какво следва? Имаме още. Значи да кажем, общо изкачване ще ни бъде 15 минути. Ето след още 5 минутки стигнахме догоре. Я да видим какво ни чака. Много туристи, както съм гледала и в други видеа. Трудно е заминаване. Гледката е хубава наистина. Ето и отгоре архитектурата, шарените сгради. Ето надолу. Височко е, бих казала. Тук ще видим и прословутото джудже. Това е рекламната снимка на Вроцлав. Първото нещо, което излиза, когато натиснете Вроцлав в Google. Ето го. И отсам гледката. Това е готина, може да се качите. Струваше семейен билет, двама възрастни, едно дете, 45 полски злоти, което делено на 2, около 22 лева. Ето видео с цените на хранителните неща. Някой се интересува. Да не казвам всяко нещо, кое колко струва. В момента сме в магазин Жабка, или пишеш се Запка. Тези магазинчета ги има на абсолютно всеки ъгъл. Значи на всеки 200, 300, 500 метра има жабка. Добре, мамо. Цените. Да. Според мен са една идея по-скъпи от България. Но нищо. Все пак. Между другото е много вкусно. Пробвахме плодове, зеленчуци. Пише си, че са полска реколта. И бяха вкусни. Доматите са с аромат и вкус на домати, което ние сме почнали да позабравяме в България. Така, в тези магазини има готови салати, сандвичи. Един по-евтин вариант, ако не ви се седи на заведения. И ако искате да сте тук, нашите врата е 1 ключ 3361. Да. Там човекът може да е сбъркал, ако не скачай толкова. Добре, видяхте цените. Това е за сега. В момента сме на остров Тумски. Ето, погледнете колко е красиво.
Много е красиво. 6 часа е. Дойдохме тук, за да гледаме как ръчно ще бъдат запалени уличните лампи. Не ви разказвам истории с фактология. Всеки, който е решил да дойде тук, си е прочел всичко, а ние предаваме кадри от мястото на събитието. Тук в тази катедрала, сега в 18 часа, имаше служба. Много красиво. Поседяхме малко. Пяха се песни, говори се нещо, което не го разбираме. И сега отиваме да седнем на някое хубаво кафенце и да чакаме да се стъмни, за да дойде време за палянето на лампите. Ето натам вижте какви гледки пак. Насякъде е като картинка. Вижте. Купихме играчки, естествено. Но внимавайте, защото тук може да се ушият. И ни дават картинки на Господ, който днеска казва No. Включваме се малко по-късно, вече от нашия площад в центъра на Вроцлав. За съжаление, не успяхме да дочакаме да запалят газените лампи, защото бяхме там около 6 часа след обяд и мислихме да чакаме до 10 часа, когато палят лампите. Както ви казах, отиваме да търсим вода, нещо за пиене, за хапване. Да, обаче се оказа, че абсолютно нищо не работи. Няма откъде да си купиш вода, храна, нищо. И паролата на предатни, ако мислите, че там ние сбъркахме малко, защото там беше написано грешно. И паролата едно ключ. И решихме, че няма как да чакаме от 6 до 10 часа, гладни, жадни, жега. И пропуснахме паленето на лампите. Не знам дали утре или други ден ще успеем да отидем. Погледнете тук какво става. Неделя, 10 часа вечерта, а там нямаше нищичко. Ето още малко видео с цените в магазин за хранителни стоки. Връщам си думите назад, че всъщност е скъпо в Полша, защото погледнете колко струва един хляб и една закуска. Това всичко е злоти. 1, 2, 3 злота. Най-лесно се смята делено на 2, т.е. 2 злоти 1 лев. Цена на хляб е, ето да кажем, 4 злоти 2 лева, като имате предвид, че минималната работна заплата в Полша е 4300 злоти, което е 2200 лева. Минимална работна заплата. И цените на хляба какви са. Ще си замълча за нашата мила родина. Правим едно бързо включване от най-стария ресторант в Европа. Ето чашите. Как се казва ресторанта? Основан 1273 година. Храните изглеждат много вкусно. Чуланчета, или това е детското меню. Вижте там отзад цистерните, където се варят пири. Ето обстановката отвътре. Целият ресторант е пълен. Аз се сетих да направя резервации преди една седмица. Благодарение на това имаме места. И резервацията ви важи за 2 часа. Който иска, може да погледне менюто в интернет. Нас на здраве! Здравейте от последния ни 4-ти ден във Вроцлав. Днес си отиваме. Малко важна информация, ако и вие трябва да освободите апартамента по-рано. Така, никога няма да познаете къде има luggage box или кутии за багаж, както се казва. Сега сме на площад Рият 31-32. Ето тук в сградата на Феникс, на втория етаж, Бургер Кинг, магазин Дино. И на втория етаж в един магазин за
подаръци, домашни потреби, какво ли не. В дъното отивате в една стаечка при едни жени и може да си оставите багажа, като обаче работят с определено работно време от 9 до 7, но в случая това на нас ни върши чудесна работа, тъй като трябваше да освободим апартамента в 11, а самолета ни е чак в 8. Струваше около 10 лева за 2 чанти. Ние имаме 4 чанти, значи 20 лева ни беше таксата. Много странно се случи. Тези жени не говорят английски, говорихме на българо, полски, английски, с Google Translate, но все пак ни взеха багажа, платихме си и сега сме свободни да се насладим на последният ни ден. Ето и видео на живо. Статуите на анонимните пешеходци. Това са едни от най-известните паметници в Европа. Предполагам, знаете, те са създадени по повод на репресиите, страдалите, загиналите, изчезналите хора по времето на прехода от комунизъм към демокрация с 1981 година в Полша. Ето малко кадри от ботаническата градина. Красиво е. Цената на билета за дете е 10 лева и пенсионер, за възрастни е по 15 лева. Ето го и нашето финално клипче от Вроцлав. В момента сме на летището и чакаме полета за България. Взехме захарен памук, естествено. Какво е цялостното ми впечатление? Много сме доволни. Прекарахме 4 дни във Вроцлав. Открихме джуджетата. Какво ти хареса най-много от теб? Как аз бях животно и вие трябваше да ме познавате. Препоръчваме Вроцлав. Ако някой иска да се разходи тук, много ни хареса. Много е малко летището. Нищо. Сложете лайк и се абонирайте за канала. Цъкнете камбанката, за да не пропускате нови видеа. Чао от нас!